Здравейте! В видео номер 7 ще надградим наученото в предходните видеа, като ще разберем как да правим изводи за цялата съвкупност, която ни интересува, наречена още генерална съвкупност, въз основа на данни от една представителна извадка. За тази цел ще научим какво представляват оценката на параметри и интервалите на доверителност и как точно те се изчисляват. В практиката, за да спестим време и средства, вместо да изучаваме цялата съвкупност, както казахме генерална съвкупност, обикновено правим представителна или още наречена случайна извадка от единици от тази съвкупност. Тоест, това е някаква част от цялото, въз основа на която ще правим нашите изводи. Пример за случайна извадка би могъл да бъде една кръвна проба, която е взета от някой човек, който, например, е болен. В случая пробата е извадка, защото представлява част от цялата кръв на даден човек, на този човек. И второ, тя е случайна, защото кръвта в цялото тяло на човек непрекъснато циркулира и елементите й се смесват, като по този начин всяка проба съдържа в себе си всички интересуващи ни елементи, които се намират в човешкото тяло. Случайните извадки всъщност представляват един мини-модел на генералната съвкупност. Когато изучаваме генералната съвкупност, ние се интересуваме от някакви нейни характеристики. Например, среден доход на едно лице, средна възраст, среден брой лица в едно домакинство и много други подобни. Характеристиките, които описват генералната съвкупност, се наричат параметри. Или те представляват истината, към която се стремим и която искаме да изучим в действителност. Тъй като обаче в практиката имаме нужда да спестиме средства или време, ние използваме част от единиците. Както стана ясно, това се нарича още извадка. А изчислените от тях характеристики, отново средни, стандартни отклонения и други, всъщност те са едно приближение до истината и това приближение още се нарича оценка. Може още да се срещне като предположение за истината, доближение до истината. Оценките от своя страна, поради това, че представляват само и представят само част от реалността, която ние изучаваме, в себе си включват по тази причина така наречените грешки или отклонения от параметъра или от истинската стойност. Размерът на грешките зависи както от вида извадка, така и от допълнителни фактори, като например грешки при попълването на анкетата, грешки при обобщаването на информацията и много други. Докато последните грешки трудно могат да бъдат изчислени, то грешките, които са се получили в резултат на това, че използваме само част от единиците, т.е. сме направили извадка, те се наричат още стохастични грешки и могат да се определят по точно определени специфични формули. За да изчислим средната и максималната стохастични грешки и проистичащи от тях интервал на доверителност, ще ни бъдат необходими отново Microsoft Excel, базата данни от онлайн анкетата и един количествен признак. Нека да видим сега как изчисленията се правят в Excel. Отваряме файлът с данни и избираме една от колоните, за която да направим такъв анализ. Тоест, нека си представим, че данните, които сме събрали с нашата анкета, представляват една представителна извадка на генералната съвкупност. Тоест, ние ако сме изучили хора между 18 и 40 години, които използват редовно интернет, и ако те са извадка от генералната съвкупност, то ние ще си представим, че въз основа на данни от нашата извадка, от нашата анкета, ще можем да направим изводи не само за нашата малка група хора, но и за цялата група хора между 18 и 40 години. Нека за нашия пример
да вземем колонката средно колко минути на ден дадено лице разговаря лице в лице със свой близък или някакъв приятел. Копираме колонката на един worksheet, като я поставяме някъде, където ни е удобно. Предварително аз съм си направил две таблички, в които ще изчисля средната, тъй като аз търся средно колко се пада на човек разговори лице в лице на ден. Въз основа на тези данни изчисля стандартното отклонение и броя на единиците в извадката с вече познатите формули. Въз основа на тези данни ще продължа нататък с изчисленията. Нека да започнем с средната. Функцията за средна беше average. Маркирам данните от началото до края. Затварям скобата, натискам Enter. Средното време, което прекарва един човек от нашата извадка в разговори с близки хора, е около 80 минути, 79,8 минути. Нека да погледнем сега какво е отклонението. Тъй като сега съм сигурен, че тези данни са от извадка, ще допълня с stdef.s, т.е. от семпъл, от извадка, скоба, ще изчисля стандартното отклонение от данните от извадката. Маркирам всички данни до края, затварям скобата, Enter. Средното отклонение около тези 80 минути е плюс-минус 42,5 минути. Колко са единиците в извадката? Ние знаем, че те са 100, но нека пак да го изчислим. Маркираме данните от началото до края, затваряме скобата, натискаме Enter. Сега разполагаме с изходните данни. Имаме средното време, което дадено лице е прекарало в разговори с близки, стандартното отклонение и броя на единиците. За да изчислим така наречената средна стохастична грешка или средно какво е отклонението в данните, тъй като сме използвали данни от извадка, има, нали, в резултат на това се получава някакво отклонение от истината, използваме средната стохастична грешка по следния начин. Тя представлява отношение между стандартното отклонение и корен квадрат от броя на единиците. Enter. Средната стохастична грешка възлиза на плюс-минус 4,2 часа. Гаранционният множител се базира на идеята за нормалното разпределение. Ако си представим, че в генералната съвкупност хората са разпределени нормално, то когато правим извадка, можем да гарантираме, че в 95% от случаите тези хора от извадката също попадат в това нормално разпределение и може да се възползваме от идеята, която стои зад нормалното разпределение, за да правим изводи за цялата съвкупност. Ако отворим нормалното разпределение и специфичните таблици, които са създадени за него, ще видим, че при 95% гаранционният множител е равен на 1,96. Това може да бъде възприето като една константа. Максималната грешка в такъв случай се получава като произведение от средната стохастична грешка по гаранционния множител. Значи максималното отклонение, което може да се получи, максималната грешка, която може да се получи в резултат на това, че сме направили извадка, е плюс-минус 8,3 часа. За да открием къде се намира истинската стойност за цялата съвкупност, трябва да направим следното нещо. От средната за извадката трябва да извадим веднъж максималната грешка. По този начин ще получим долната граница на интервала, в който се намира истинската стойност. За да получим горната граница, към средната добавяме максималната грешка. Това, което получихме, се нарича интервал на доверителност или може да се тълкува като
това, че с 95% сигурност можем да твърдим, че лицата от генералната съвкупност го разговарят с близки, приятели, познати в границите между 71,5 и 88,1 минути на ден. За повече информация може да посетите сайтът Статистика.bg. До нови срещи!